Аз съм Здравейте хора, аз съм Наката и започвам нов канал в YouTube и днес ще играя една много предпочитана игра в YouTube, а именно Doors в Roblox. Надявам се да получа много абонати. Точно, айде да стигнем 70 абоната до началото на лятото. Ако мина 50-та врата, искам да направите общо 70 лайка или повече. Искам така да ми започне новия канал. Пишете какви други игри искате да играя. Общо взето е това. И днеска целта на видеото е да мина 50-та врата и да започваме.